Колкото е да ще сложи ръкинката бабата, салатка задължително трябва да има. Коста, тиква! Мале! Лупне си, къв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Тиква, ела тук това да го изгърбим, бе. Излиза от колата бързо, бе. Изгърбим, бе. Излиза от колата бързо, бе. Излиза, влезем се. Ела да видиш какво става, бе. Чакай, какво стана, бе? Ела да видиш, бе. Пенсио! Виждаш ли, бе? Абе, аз съм виновен, бе. Лупне си, къв си, бе. Аз ще ти кажа и сега. Какво стана, бе? Аз ще ти кажа и сега какво стана. Не съм виновен. Чакай да се обадя на шефа, че те изгърбим. Пенсио! Ало! Не съм виновен, бе, момче. Шефе! Не съм виновен, бе. Мотни, бе, Пенсио! Не съм виновен. Абе, тук един пенсионер на ударя, бе, братко. Ударя на чупи бронята, бе. Сериозно ли, бе, Картоф? Какво да го правим? Какво, бе? Вземайте му пари там някакви, бе. Колко пари да му взем? Как колко е, момченци? Ударя БМВ-то, бе, 100 000 марки, да. 100 000 марки. Окей, айде сега, че го изгърбим. Айде, шефа казва да дава 100 000 марки, тиква, яма вземи парите, брато. Айде! Спокойно, Айде, момче. по-бързо! Ще ви дам, бе, ще ви дам. Айде! Колко каза? 100 000 марки, айде! Твоята капела усира крадения трак. От моя град или от Варна. Липсата вас приятеля, но душма голямата слава. На кой трябва да ги дам? На мене. Заповядай, моето момче, заповядай. Голяма. Картоф, толкова са, бе. Тя точно, брато, ама ти виж, че изтопа и чупен, бе, а? Че се обавим пак на шефа да питаме какво правим. Ало, шефе! Абе, той тук изтопа и чупил този пенсионер, бе. Ай, сектир, бе! Какво да му правим? Пари? Слушай, ко, вземай му направо 50 000 марки за стопа, да. 50 000 марки? Окей, шефе, айде, че му ги вземем и сега. Айде, мой човек, още 50 000 марки. Оди, бръкни отзаде. Готово, бе. Нямате проблеми, момче. Пенсионер. Той е кратко, ние сме олдскул. Чули бе фул. Към нас бе блеш. За мен е като мен. Айде, по-жичко. Момент. 50 ли карко? 50. Заповядайте. Тиква, какво стана, бе? Даде ли парите това? Даде. Той това даде. Гасти пенсията. Яла малко тук, дърт. Яла. Айде по-бързо, бе. Тиква, алатко си. Пенс. От половин час се занимаваш с глупости, бе. Ти акъл имаш ли, бе? Знаеш, че ние преди половин час трябваше да сме на среща, бе, а? Знаеш, че изтървахме сделката заради такива глупаци като тебе, а? Има ли спонятие твой тъп дърт пенсионерски мълък, че ние изтървахме сделка за 100 000 марки, бе? Заповядайте, бе, момчета. Спокойно, бе, момчета. Колко пари каза? 100 000 марки давай да чезваме, айде! Момент. Пенсия така. Какво е останало? Няма да си дръж, ти души в цял. София е западната част. И Варна е източната част. И разни хора, разни интереси. Ето, бе, момчета, заповядайте. Мисля, че са точно. Но тиква вземе да се обаем на шефа да проверим дали има някакви претенции още към тази пенсия. Шефе! Абе, тук всичко е готово. Да, бе, тази пенсия дай 100 000 марки за бронята, дай 50 000 марки за стопа и 100 000 марки за провалената сделка. Имаш претенции още към него? Какъв е това, бе, ма? Какъв е? Дай 250 000 марки, дай. Що, откъде изкара толкова пари, бе? И аз се чули откъде ги е взел. Аре, бе. Ето тук с една жигулка. Жигулка? Червена? Един пълничък такъв. Дай ми го на телефона, дай ми го това, да. Да ти го дам. Да го чуеш. Чакай, ма. Аре, дърт. Шефа иска да говори с теб. Ало? Тате! Абе, 2 дена те търсим, бе, тате! Майка се изплака, очите вкъщи да те чака, бе! Взем се, прибирай вкъщи, стига с китори по улиците, бе! Айди, да, прибирай се! Добре. Тръгвам веднага. Кой ще бойдисва яйцата? Хич не мисли този човек. Че да уважава тогава, когато между краката